тире има ли между китика? Едно си го спомням, ето, тире. Кока, тире, кола. Може най-популярният Oops, I Did It Again. Показва се, че никога не е имала хедсет. Мандела ефект е световен феномен, топ на топа във всички теории. Обществото ни е жертва на световна конспирация. Това е теорията на Еленко Ангелов. Просто гостът ми е човек на мистичното. Еленко Ангелов. Така наречените психични вируси и погрешното позитивно мислене, в студиото сме поканили психолога Еленко Ангелов. Да, аз не откривам топлата вода. Това, за което претендираме, че давам по-хубав начин да се ползва топлата вода. Аз съм много по-рационален от най-рационалните хора и много по-научен от хора, които имат титли. В моето детство мога да се закълна, че това е логото, което никога не е съществувало според тази реалност. Коя реалност? Искаш да кажеш, това е в друга реалност? Преплитат три струни, три реалности. Това няма логика за мен. Ето ти една българска фил? Мандела. Слушай внимателно. Това, което помни милиони души, е това. Доколкото и да казваме, ние имаме емоции, изкуствен интелект, няма. Не, не е така. Като психолог, когато казвам професионалист, тези емоции, тези палитри, тези нюанси могат да бъдат имитирани. И виж как звучи Open Eye, което е много близко до отворено око. Той каза, че не се шегува, че той помни реалност, в която Хитлер побеждава. Еленко, първо, много съм впечатлен от всичките квалификации и етикети, които има за тебе. И неща, които си успял да направиш. Наистина, значи това терапевт, психолог, лектор, личностно развитие. И за капак на всичкото това, което знаеш ли какво това казва, рационално мислене. Mm-hmm. И в един момент аз искам да си говоря с теб за Мандела ефекта, което е едно от най-конспиративните неща. И съм такъв... Това очаквам да е жесток разговор, защото тук срещу мен има един човек, който е майстор на рационалното мислене. Ще говорим за нещо, което е тотално нерационално. Неща да отпадат. Първо, Мандела ефекта, аз мога да обясня изключително елементарно, предполагам, че ти имаш по-добро обяснение. Мандела ефект за невъоръжения акъл като мене е, ако си спомняте нещо, сега си го спомнят само вие, то вече го няма. Голяма група от хора си спомнят факт. Доказателство. Да, си спомнят факт за нещо, което го е имало, и изведнъж той изчезва. И всички, голямата група от хора си спомня, че го има, но всъщност никога не го е имало. Някое време се и появява, това е по-откаченото. Написах роман по темата, той е много, много важен хаштаг Мандела ефект, нали, в романа ми като обърнеш. Да. Даже аз ти го носа, ще го подръс след малко. И самия роман даже претърпява Мандела ефект. Как бе? А цитата от там е, че прилича на шизофрения, но е много по-откачено. Нещо Пикачу видях преди малко тук. Я върнете пликача. Да. Знаеш какво е пликача? Не. Това е стара българска традиция, си оставаш букука пред вратата да гони лоши сили. И като го вида, така направен се прилича на пликачу. Да. Мандела ефекта в пликачу е, че всички си го спомняме, понеже това беше малко след като аз пораснах, там много не ги гледах. Ма гледаше и кетч по същото време. Но да, предпочитах кетча. Аз си го спомням също така, с черното отзад на опашката. Обаче проверяваш тази реалност в момента и никъде не можеш да откриеш дори от официални източници. Ти твърдят, че той винаги изглеждал по този начин, без тази черна опашчица. Ама аз тук ще се хвана за думата тази реалност. Mm-hmm. Коя реалност? Искаш да кажеш, това е друга реалност? Ето още един цитат от романа. Айде да ти ги подаря книгите. Да. Така и така съм ти ги приготвил. Това е романа реалност. Значи отнеми един роман, за да отговоря на темата Мандела ефект. Отговорил а това ли е само първи том. Леле, човек, тук става въпрос за колко 400-500 страници. 500? Това е художествен роман с над 60 героя. В мембършипа публикувам неща от този разговор, които няма как да ви ги публикувам публично в YouTube. Затова станете мембър, за да видите още по-интересни и пикантни неща, които сме си говорили с моя гост. Ето ви малък пример. Когато му показах на пича, че на картините, защото има няколко репродукции, има златна грива дори на оригинала. Никога не виждал. Татуиста ми, гледахме едно към едно. Ти си със златна гривна. Да бе! Господин Ангел, това само вие може да ми го кажа. Той беше в шок. С над 60 героя. Сайбърпънк е романа. Можеш отзад хаштаговете да ги прочетеш. Аз това ще ти кажа. Всички жанрове съм преплел. Това ще ти кажа. Подаряваш 450 страници книга. И това е само първи. На човек с силно развита дислекция. Ами,
По време на редакцията се установи, че аз се имам. Това е от бързото писане. Е, това е друго, да. А при теб от бързата мисъл. Напротив, ще те питам кога ще я направиш аудио. А, Мандела, ами с тия технологии, така както се развива изкуствения интелект. Просто я дай на нека. Хареса ми последния подкаст, да бяхте ползвали на Тодор, великият Тодор Колев гласа. Да. Еми, много малко хора са го забелязали, даже ти си първия, който ми го казва очи в очи. Аз се стръкнах като чух Тодор Колев, защото това е любимец на, на всеки нормален човек в тази реалност и в коя да е друга реалност. А самия роман претърпя Мандела ефект, но ще го скажа по-така, защото добре, все още има хора, които ни гледат и се чуват тия за какво си говорят сега. Ето дай, ти сега и другите две книги излязоха заедно, това са афоризми. Афоризми? Тук лесно можеш да четеш. Може да си слагаш Facebook статуси. Това са ми едни от най-крадените Facebook статуси. От тук взима ти и ти слагаш. Хващай, че ти нещо първото, което видиш. Аромат с пешката. Аромат. Той има много игра на думи. С пешка, да. Да. Чалгата. Виж как попаднах точно я на това. Я прочети какво пише за чалгата. Чалгата е състояние на дъха. Да. Когато си в спор ще ухач на тор. Да. Ама има игра с думите. Има игра с тези думите, две книжки са авторски сентенции, нали, за разлика от много така писатели. Да, копирачи от руски сентенции. Мен Фейсбук ма краде, а тя не краде от Фейсбук и така. Но. А нека да преминем основната тема, да разбираме, че е Мандела ефект, така ли? Мандела ефекта, добре, личностно развитие. Постима за романа ти кажа искам нещо. Искам просто да поговорим за Манделата, но оттам след нас имам много 3, 4, въпроси. 5, 6 часа имаме на разположение. Имаме, бра, никой не ни аз искам да ти благодаря на теб и на екипа за поканата. Не знам как се сетихте за мене, но ти благодаря. Ами, понеже последни 3 години съм канцелирал всичко. Верно, и мене. Да. Но мене не. Да. Знаеш колко бързо ми върви мисълта, като каза дислекция. Mm-hmm. Сещам се едно меме за покойния вече Алексей. Бяха те монтирали, нали, ти кажеш, не знам си го виждал. Не. Монтирали сте тебе и Алексей Петров усмихнат, нали, вечна му памет на Алексей. Канцелираха ме и отдолу Алексей ти каза, ай млъкни, моля ти се. Да, да. А има Мандела и с Алексей, мога да ви разкажа, защото се познавах с него, но дай да им в контекста как ще впрекам. Да започнем леко, да започнем с такива неща, луга, фирмички, такива неща. Първо, защо се казва Мандела? Първо, да, ти го започни така, че да е разговорно и за хората. Ти искаш всичките щуроти, които съм говорил и наистина така неща, с които стремях през последните 30 години да бъда максимално полезен на истинските хора, дори на NPC-тата, наклонена черта, ботове, наклонена черта, органични портали, наклонена черта, приличащи на хора. Не NPC, но персонал характер. Да. Геймерите веднага ни разбират. Знаем какво е. Така че в основата на разговора ще ни бъде фракталното сравнение с това, което наричаме реалност, това, което вече имаме в ръцете си като изкуствена интелигентност или не, OpenAI, искам да ги впрегна, защото много, много нещата почват да резонират и тази струна, теорията за струната теория в основата на Мандела ефекта, струната теория, знаеш, ти не, си не, музикант. Не, не, това ще я кажа, ще ми разкажеш, имаш така, преди вибрационната, но която като вибрира и се вижда на няколко места. Точно тази ли така. А, окей. Това е едно от първите обяснения за един рационален ум. За мен рационалния ум не трябва да робува хора, които ти говорят за его, и колко лошо егото трябва да се, това са едни от най-големите егомани. Хората, които веднага бързо да се присмеят на коя да е конспиративна теория, без да се замислят, като слагаме скоба, че 90% от миналото, близкото минало, сега, теориите на конспирациите са пълна глупост и наистина кал. Цялото изкуство на сърфирането да извадиш бисерите от тази кал, защото няма само минус и няма само плюс. Да. В най-големия минус, какво беше оптимиста, мина по край гробищата и какво каза? Толкова задрага. Да. Толкова много плюсове. Да. Нали, идеята на личностното развитие, много плюсове в живота ми са задраскани минуси. Така да си успокоя и аз мисълта да говоря по-бавно. Конкретно Мандела ефект е кръстено на Нелсън Мандела. Той почина 2013 в тази реалност. В тази реалност. Последно почина тогава. Мирна лично пръщава. Аз го преживях около 90, края на 90-те. Но тогава не го наричахме Мандела ефект и нямахме такава връзка помежду си, както в момента социалните мрежи. Така, конкретно да уточним, защото със сигурност има хора, които още не знаят за какво ще си говорим. Добре. Мандела ефект е световен феномен, както ти каза, е топ на топа във всички теории и факти на
конспирацията. Конспирация какво означава до латинско? Дишаме заедно. Или конспирация е заговор за вера на български и така нататък. Но думата конспирация отдавна е дума куфар и на първо място излиза идиотщина, глупост, да, злонамерено пусното, лекомислено, да. Или плод на слабоумни хора. Интелигентните хора, които бързат веднага да се присмеят с лека ръка, отдавна вече нямат място в моето обкръжение. Хума, ти си буквално... Да, не само ти, си един от лидерите на тия хора. Аз съм Боба Фет, не, аз съм и в двата лагера. Е, аз това е интересното при теб. Аз имам собствен код морален, точно като любимият ми герой от Star Wars, който цитирах. Аз мога да си бъда в който искам лагер, когато искам аз според мой морален. Mm-hmm. Аз съм много по-рационален от най-рационалните хора и много по-научен от хора, които имат титли в дадена научна степен. И мога да бъда по-откачен от най-големият шизофреник и то да го подкрепа с факти. Но всичко това са хипотези и всичко, за каквото говоря, са мои лични хипотези, а не налагане на мнение. И за трети път да се опитаме да обобщиме. Мандела ефект стана популярен точно след смъртта на бивши президент, затворник, борец за човешки права, Нелсън Мандела. Тогава вече имаше социални мрежи и милиони, като казвам милиони, не я привлече милиони хора, казаха, какво ви става, той почина 80-те години. Хора ясно си спомняха, почнаха да търсят доказателства, но не намериха. Няма. Или много трудно. А знаеш, и тогава, и сега много лесно могат да се изфабрикуват с помощта на именно инструменти. Да. Като изкуственият интелект, така. Но има и трета група, която казва, че е починал между тези двете дати. Така, аз запомних 2013-та, понеже самото му погребение беше много странно. Човекът, чернокожият преводач на езика на глухонемите, поводя и да показва неща, които бяха много странни, но това е отделна тема. Ти силно не си го забелязвал. Не, аз дори не съм го гледал това погребение. Така, да се върнем в личен план, аз как откриха, ако искаш, понеже аз съм ти гости. Да. Събуждам се и виждам една икона на Исус Христос. Тази от Аксел Рос ми е подарък. Излизаше на концертите. Да, това е друга тема. От Аксел Рос? Да. Това е тема, която аз много харесвам, тема, знаеш. Темата тогава нямаш как да нарече Мандела ефект, но аз в компаниите започнах много да досаждам. Винаги съм бил лектор. Сказаха, бе, аз много добре помня, че тези дънки, няма да казваме марката, но този ръб грубия винаги е бил отвънк. От тази защо? Страна. Да, това ми беше едно от първото събуждане. Едни кецове много известни пред соца. Ма чакай, казва ги, конверс, да. Говоря за конверс, тогава ние носехме основно ментета, китайски ментета, заради петолъчката Taylor Game. Да. Са го взели и не мисля, че не пишеше Taylor, нали? Ага. Но никой не може да ни убеди мен и хората, които много си спомняме, че паче е бил винаги от външната страна. Аз също си спомням конверс от външната страна. Ти имаме ли снимка? Сега напоследък могат и да се намерят такива, не знам доколко не е фотошоп, но да продължа. Ле, моето лично събуждане, се върна и на иконите. И събуждам и гледам една икона. Бях на гости на Христос и сърцето му е в средата. И казвам, добре, бе, защо така го рисуват? Сърцето винаги е било почти изцяло вляво. Защо го правят средата? Нали? И в компанията винаги съм имал рационални хора, представени на науката. Там започнах, после като клиенти са ми идвали хора, говоря, няма как да им кажа имената, защото са много популярни. На някой ще им кажа имената. Доктори, които си спомнят и двете реалности, за сърцето ще продължа след малко. Да, поглеждам си снимки и паче ми от вътрешната страна. Да. Да, обаче, реалността в момента е такава, че паче винаги е бил отвътре. И няма как да ти го докажа, освен моите спомени. Да се върнем и на Мандела. Благодарение на него вече имаме име на това явление. Тогава го наричахме с най-различни имена, разминаване. Сега, нека да обобщим. Мандела ефекта, повече от 80% са наистина фалшиви спомени, глупости, интернет сензации. Сочат една дама с име Фиона, че тя е едва ли не родоначалник, но това не е така. То е спонтанно. Милиони хора, като казвам милиони, това са стотици хиляди коментари под клипове, под форуми. Споделяме много общи спомени, които няма как да ти ги докажем. Да почнем да препускаме в моите спомени. Доктори, които станаха мои клиенти, говоря съветник в най-различни сфери в ролята ми като психолог,
първи ме светнаха, не си само ти. Той не спори, че сме в компанията. Аз помня и двете анатомии. Помня, че бъбреците бяха много по-надолу. В момента бъбреците са по-нагоре. Знам в момента хората ни гледат, казват, то откачал ли какви ги говори, но това е нещо, с което можем да се забавляваме. Аз гледам откъм светлата и смешната страна и мога да кажа, че съм приложил рационалното, но за сега не сте заслужили да ви го издам. Може би, когтото ме предразположи, но конкретно се върнем в миналото. Започнахме с ръбове тетото. Беше да. Много логично и все още логично този ръб. Ливайсче. Тогава му казахме Левис. Левис. Да, нали? Този ръб да е от вътрешната страна. Така. Конверса го казахме. Започна с анатомията нещо, което... Си казах, чакай, Фич, ти си шеф на клиника, как мога да твориш такива неща? Добре, ти помниш и аз помня. В един момент почнахме много съмишленици, говоря в компании без да... Това нещо го говоря от 3-4 години по телевизия, то стана бум преди 5-6 години. Да. След това ЦУМ, так. Любимият ни ЦУМ, бяха много хубави, истинските Фрутов Далум тениски. Не сега тези евтинчоси, които ни пробутат. Това да. Е много известна марка Фрутов Далум. Няма как да не я знаеш. О, аз я знам, повярвай ми, защото аз си правих тениските, които продавахме да. На скандал. Бях Фрутов Далум с логото е, пише Фрутов Далум и отгоре има да, грозденце, да портокалче, рога на изобилието. Този рог на изобилието, никой няма как да ми вземе спомените, че бях из ЦУМ. И толкова бях фен на Фрутов Далум, беше наистина хубава материя тогава. Да. А сега нещо не се котират много добре, бяха, както и да. Да станаха най-евтините тениски, които са възможни да използваме. И сме разсъждавали с приятели какво представлява този рок на изобилието. До исках да си направя същото в апартамент и да потърся такава плетена кошница. Корнокопия е на английски. Да, корнокоп, да. И се оказа, че никога не е съществувала, дори самата фирма отговори официално, като постави всички официални лога. Оказа се, че това нещо никога не е съществувало. Милиони хора го помним така. Аз го помня така. Но все още може да се намерят дрехи, но не можем да разберем дали не е монтаж това нещо. Защото го виждаме на картинки. Аз все още търся, преобръщам старите си гардероби да намеря. Да. Питам те, помниш ли я тази фуния? Бе, какво говориш? Сега една от водещите... 100% ами, някога се правяха тениски да. И свичери можеш да си поръчаш от един сайт, казваше се portokal.com. Mm-hmm. И от Portokal аз си поръчах първия ни такъв опит на скандал да си направим мерчендайз. Mm-hmm. И там си избираш марка. И това беше марката Фрутов Далум, която се избрах, защото беше най-евтиния вариант. И като дойде при мен, е тук отзад. Така. Е тук беше илюстрирано логото на врата. Което винаги е било, абсолютно винаги е било с рога на изобилието и така си го изпълнят. Сега това няма логика за мен. Тия, откъде идват тия почета? Сега една от най-популярните теории, че това едва ли не е психологическа операция на някой ще... Хвана ли това, Якенце? Благодаря. Но Фрутов Далум казват... Че си правят един такъв експеримент, някои служби или някаква организация и фирмите играят. Но това го стана заден план. Разбира, че ще отговоря моята най-работеща. Аз в романа съм дал да. Теория, но ми отне 60 героя удоволствие, докато я напиша тази книга. След това дойде, говоря за моята лична история с да. Мандела ефект. Да. Още преди да го наричаме Мандела ефект, но когато гръмна Мандела ефекта, първият ще си позволя да му кажа името, мой приятел Драго Симеонов, любимеца, да. И веднага с него си заговорих за Volkswagen. Е, не. Така, това, което помня милиони души, е това като деца и Драго споделя моите спомени, че ние се чудихме къде е VW Volkswagen да. Емблема. Нямаше това разделение, не е реклама да. На Volkswagen. Ма не бе и реклама, нямаше да, гап или нямаше. Празнина. Ние го рисувахме тото като два стика за хокей, си го представихме да. Така го рисувахме. Но по-откаченото е, благодаря, ето, по-откаченото, че има трети вариант. Или Мандела ефекта, винаги има три реалност. Малко е известен, но си го спомнят много хора, включително мои близки. Е, тук има едно малко В. Сега, разбира се, че има работни... Спомнеш ли сега, като ти го казвам? Голф едно. Голф едно и Голф две. Спомням. Рационално мислещи хора казват, не, това са соцментета, някой си е справил сами. Това е по целия свят. По целия свят. Сега... Вероятно. Така, оказва се,
че масово хора, аз съм си правил такива пипалометрии, може ли само да върнете? Да, ето за това ви говоря, благодаря ви. Аз с брат ми имахме такава емблема, просто попадна в нас. Брат ми се кълне, аз се кълне, не можем да я намерим, продължава търсенето. Аре, бе. Това нещо, да. Сега разбира се, че приятели са ме оборвали, близки. Абе, това е със соцментета и така. Обаче, когато милиони души го помнят, като казвам милиони, не е преувеличено. Да, но смяната на логата е естествена при брандовете. Точно така, дори Volkswagen наскоро попромениха, но това е основното тото. Няма откъде. Масло, това иска да ти кажа, че си спомнят и го обясня. Говоря за стотици хора, които лично аз съм интервюирал, че този гап го правят, за да може си мушнеш ключа. Това го обяснят над 100 човека. Глупости. Да. Стана глупост. И така. И това е... добре, не, а не може ли просто тия брандове, просто с времето е еволюирало логото и отпаднало отгоре? При много от логата може да се обясни, защото ето най-популярните изведнъж Facebook, Meta, Twitter, X. Да, нали? Да. Тук става просто съвсем друга котка. Нещо, което е много любимо и наскоро, не съм го разказал никъде при тебе, ще ти го разкажа. Наскоро избухна 2 години масово по мрежата, понеже няма как да не членувам в един клуб затворени групи и отворени за Мандел ефект, където хиляди хора споделяме. Това е много известна картина, Викът на Мунк. Викът на Мунк, ама от писъкът на Мунк, ама как или беше... Писъкът. Да, а как беше автора? Едвард Мунк. Така, това е нещо много известно от световната поп-култура, дори има много препратки във филми, в анимации, така. Сега, първото, аз имам 4 тригера, един от тригера преди малко си пишах с нея, с пуси си, които не си говоря, аз нямам да хора около мен, е Светозар Христов Зарков, наш приятел. С него единствено, с който можем да спорим, да стигаме заедно до изводи, да се съгласяваме, да откачаме заедно и да се забавляваме. Това всичко го правим за забавление, но има и рационална част. Така, сега, нещо ексклюзивно само при тото, което може да си отговориш колко рационален човек съм, седа на моето любимо кафе на Графа, близо до Славейков, и говоря с приятели за тази картина. И казвам, ей, дори в филма за Мистер Бин, където той съсипа една друга картина, ако се сещаш, майката на Уисър ли беше така? Да, майка на Уисър, мисля, че да. Този, който го посреща, или галеристите имаха същата тази навратовръзка, защото съм извадил скриншоти от филма. Да. Тази златна гривна, дайте, ти виждал ли си я? Не. Ти виждал, може ли зум да дадете? Аз тръгвам да дам зум. Да, тук. Така, в един момент... То има... Добре. Здраво мислиш, че хора ми казват, Еленко, той има 4 версии на тая картина, но най-популярна, това е най-популярна. Най-дръкнумка има една. Така. Някакви скици откъде ги извадиха. Знаеш, кое е най-досадното? Тази шиба на реалност, която в момента би дава за основно. Така ще си намери доказателства рационални, но тук е красотата да сърфираме и да знаеш, че ние наистина живеем в симулация. Не го казвам да се пара на 1 000 000% сумодено, ще завършим да караме, поред защото на хората им е интересно. Какво прави Еленко Ангелов? Какво прави? Психолог. Виждам, докато виж каква брутална синхронност. Брутална синхронност. Говорим по тази тема, пушиме си. И по графа върви един пич, тип метал. Да. Много готин пич. А синхронно си да искаш при мен и при по... Така будите хора, мога да кажа, брутална синхронност. Обаче положителни. Прави цък и виждам, че той си е татуирал... Тая картина. Тази картина. Като спориме с Зарко, имал ли е, нямал ли е... Да, слушай малко. Това е най-откаченото. Тук съм направил колаж, защото аз догонвам човека почти до Славейков. Да. И кам пич, извинявай много. Той стана така, че ме познава. Може ли да ти видя татуса? На татуса няма златна гривна. Обаче той носи златна гривна. Ето къде съм снимал. Виждаш ли каква симулация живеем в? Каква халюцинация на този чат GPT, може би 3000? Е, стига. Може ли да си представиш какво ще представлява чат GPT? Сега го знаеш, имаш платената версия, разбрах. Естествено. И виждаш как халюцинира някой път Дейвид Боуи, не знам ли ти дай Боуи да го генерираш. Представнява се на китарата малко по-насам. Да. В един момент маската, която генерираш, аз много маски си генерирам от фитнес, е с 3 ръце. Да. Или с 6 пръста. Неколко, да, пръстите, да. Да. Не мога да ги смята. Не мога при да ги нас, прави още. Съвременните GPT, които минаваме за Homo sapiens sapiens, тази халюцинация са ни е служили в сънищата. В сънищата не прем... сме съвремени GPT-та, стига, бе. Мислиш ли? Накрая на разговора можем да се върнем на тази тема, но продължиме с
примерите за Мандела да се държим като някакво предаване телевизионно. Това за първи път го споделям при тебе. Така, най-популярното, да, когато тръгна да избухва Мандела ефект, кръсиха го на Мандела, защото е най-разпознаваемо. Да, и но след това се подрежат много преди Пикачу и Пликачу, се подрежда сагата Star Wars. Нали, аз съм професор по Star Wars, представи си соца, да, не ядяхме банички и бузи, за да имахме пари за цветна картичка от стрелбището. Тогава имахме стрелбище, стреляхме, да, пресниманни картички от западни, да, писания. Така, най-големият пример за Мандела ефект е, че си Трипио, без да се е намесвал Лукас, да, в един момент се оказва, че от самото начало, без никакви корекции, е имал сребърен крак. А ти имаш ли касетка? Имам. Като върнеш какъв крак? Но на обложката то е ето така. И в момента си търся видеото. Ето. Да. Това? Сега, най-рационалното обяснение, че тогава цветовете на лентата, соцапаратите, така са го размазвали. Нали? На първо време матрицата така ще те накара да си го обясниш. Но извинявай, това са картички с писания. Нали, да скажам го много бързо, защото да, поне 3-4 предания съм правил по темата. Конкретно, има и трета реалност, в която само тази маратонка, да я наречем, е сребърна. Винаги са три варианти на реалността. Замете си романове, хора. Раздал съм се там. Слушай. Така. Слушай, по-откаченото е, когато художник, аз ти говоря за видеоинтервюта, хора, на които им е интересно, сами да си направят проучвания. Има много глупости по темата. Но когато хванеш модела, който в момента задавам, да, и бъдеш максимално честен и вадиш своите спомени, споделяш със смях, без страх да те помислят за утили, за каквото и да е. Защото, както споделих, не толкова професионално, доктори, мои клиенти, ми казват, че помнят и двете реалности. Че бъбреците винаги са били по-надолу. Че сърцето какво прави в средата? Защо Васко Найденов пее болката отляво? Не. Сега рационален доктор ще ми каже, ми то леко ориентирано вляво. Да. Еленко не се прави там на много. То е леко ориентирано вляво. Дарема, една от камерите. Аз и доктори го помним, че си е изцяло вляво. Мишените, ходил съм на стрелба. Да. Сърцето е направено като мишена тука. Защо не се кълнеме така? А се кълнеме така. Може би за рефилинга ще каже някое. Не, защото просто така ориентирано е насам. Добре, но... По лявата част. Сигурен си. И аз така го помня. Сърцето ето така е разположено. То е колкото и умъка ми. Разположено е така. Не в средата. Малко над слънчевия сплит, леко в ляло. Доктори твърдат, че и цяло в средата. Да, аз не знам. С лек... Но... Това е много шантаво. Много шантаво и други неща има се на тонията. Знаеш, днеска открих нова една Мандела. Да? Много интересно. Напиши Форд. Виждал ли си? Аз съм снимал и имам доказателство, което забрегат и аз донеса. Аз имам Форд, бе. Така. Имам ли я за върху? Къде си, че хората не знаят за какво говорим? Предполагам, за логото ще ми говориш. Да, искам да видиш логото. Аз съм виждал аз не я помня, две коли, които съм снимал лично. Това или това е оригинално? Сега, първо започваме като викторина към хората, да им дадем някакво време, те да кажат кое да е вярното. Да помислят кое е вярното. В тази реалност. Ще обясним после за тия континуми. Аз също искам да ги говорим. Масово публиката ти казва долното. Наскоро казва, жена ми беше долното. Така, сега, понеже това ми е нещо много любимо, последните 8 години не съм спирал да снимам, да говоря. По телевизор съм си позволил поне 4 пъти да правя подобни предавания. Да. Радвам се, че много хора имат интерес. Радвам се, че много хора са контра на това, защото ние трябва да се постараем да дадем по-добри доказателства. Но, подписа на Форд, да, е това, което служи за лого. В да, подписа няма завъркулка. По проста причина, че писалките тогава не са можели да правят тези завъркулки, но това не е толкова важно. Мой приятел архитект Бисер Бешев ми обясни, защо е нямало завъркулка. Но мен пистолет да ми сложиш, може да кълна, че винаги е било. Такова лого абсолютно никога не е съществувало според тази реалност. Да, а ти може да закълнеш, както хубаво, и публиката ти, хубаво, че това е лого. Официалният отговор от Форд, дори на стари снимки, да, архиви, ще аз видиш, че има завъркулка. Да. По същия начин, ако гледаш записи, в които Хитлер не реже лента като Бойко и Байтошо, но отива в завоите на Volkswagen, защото костенурката е битава, по, да, да, е едва ли не вдъхновена от Адов, ще видиш на архивите кадри, че има разстояние между VW, което е мега откачено. Нали? Да, защото това за мен е феорт. Това е феорт. И аз съм такъв, аз знаеш, щях да помня, че е било като феорт. Всяка сутрин, като се събудя, имам едно табло, къде си слагам важните задачи. Да. И имам нещо, което представлява
този монтаж, но аз съм направил снимките, два Форда един срещу друг. Mm-hmm. Единият така, другият така. За да ми напомня, че съм понапреднал и знам, че не е само една реалност. Знаеш ли какво? Искам първо, за да могат хората наистина да влезнат в този филм, искам да дадем възможно най-много примери с Мандела, за да можем после да казваме, това се получава така и така, смятаме, че от това и това. Искам да ти кажа, готиното е, че ти можеш да видиш интервюта. Фен съм на видеоинтервютата, когато човек говори, а не някой е написал, преписал. Да. Фотографа на Star Wars пита актьора Антони Дейнсове, ти що имаш сребърен крак? Джордж Лукас пак ли направи промени? Не, аз винаги съм имал сребърен крак. Ти представяш ли си фотографа, официалния на Star Wars, спори с актьора, който играе си трип. Така, наскоро гледам клип на YouTube 2. Да, YouTube 2. И в публиката, лад, сега ще намеря доказателство, виждам човек с тениска на Volkswagen. Обаче зувам и пак има гап. Виждаш и пак има разстояние между двете. Да, да. А това е клип от 80-те години. Това е некои соц, дето отишъл на концерта. Соцаджия да, с фалшива тенска. Има много примери, но... А музикални, като каза, аз сещам ето, за... Ето една картичка, извинявай. 77-ма картичка на Трипи, в която той няма сребърен крак. Ето, тук като сложиш телефон, горе-долу ще се вижда. Да. Тук няма сребърен крак. Да. Аз се сещам за една музикална Мандела, много сериозна. Давай, ще изненадам. Ти знаеш със сигурност. И е много откачено тото. Искам първо да кажа... We are the champion, предполагам. Да, ето сега, тук сме всичките. Знаете песента. Да. Тя спее We are the champions. Края. We are the champions. Четири пъти. И накрая. We are the champions. Това, това го няма, което си го изпяхте. All of the world, това го няма. Никога това не го е имало. Това месеци изчезна под официалния им канал във Вево. Да, бе, изчезна. Ако си направите труда, ще видите, че поне наскоро проверях коментарите съдът. Те са, вау, what the fuck? Да. Това пак се появи. То пак се появи. Кое се появило? Края. Може не е вярно, ли? Дай да проверим в момента. Да, толкова пъти го търсихме, това го нямаше. Събират селебритите да спорят. Едните помнят, че го има, другите за първи път чуват. Аз също помня, че го има. Наскоро проверях, има го този край. Сега ще кажа да нещо не е по-откачено. Подстима после за Библията да ти кажа също е много важно Мандела ефекта, но в музиката да продължим. Има интервю с Антони Кидс, вокал на Red Hot Chili Peppers. Да, да, да. Силвестър от Братя Магасаря много си прилича там, я съмнително. Май са пари въртовчеди. Той е малко и Мик Джагър. Нека си пуснат ти мустаци с Силви си приличат. Най-любимият хит на милиони Under the Bridge. Песента се пее за Лос Анджелис, дрога, абюз и така. Самият Антони Кидс дава интервю и си казва, в твой стил ще си каже, копелета не знам какво става. Аре, стига! And the city I live in is city of angels. Няма Angels. Събрат. Не, Angels. Винаги бил си ти в Angels, за да покаже Лос Анджелис. Е, така спорих като тебе в компании. Аре, стига! Самият Антони Кидс не знам какво става. Ако чуеш внимателно, касетката, плочата, диска, съто го няма, което няма логика City of Angel. В момента в няма логика в и защото YouTube... те са група на Калифорния и Лос Анджелес. Да, бе, да, те няма такава логика. Група. И самия той казва, ти гледаш касетка, дори текста е сбъркан. И той си казва, какво става тука? Аз на концерти си го пея Лос Анджелес. Сега, рационалния ум на някой от рационално, защото ще каже, бе, нещо тон режисьор е направи така. Да. Но по-откаченото е тото, известните кавари са No Sense, ако не са лъжи, други групи са правили. Те пък се лигават точно там. And the city of living, a city... Лигават се. Да, да. A city of city. Много е долна матрицата, разбираш ли? Колко е долна. И още музикални мога да ти дам много. Още, но понеже споменах, може ли романа ми за малко? Най-откаченото е, ето виж, имам хаштагове. Може и прочетеш, че нещо... Къде са? Има хаштагове. За какво се разказва книгата? Еленко Ангелов, Леонардо Диар, алтерегото му. Мистерия, комедия, трилър, екшън, драма, конспирация, романтика, любов, секс. Така. Машина на времето, Мандела ефект, тайно общество, паралелна вселена, така. Извънземни, НЛО, sci-fi, COVID-19, ЦЕРН, наука, 11 септември, вудо, духове, да, моно... Да, достатъчно. Добре, каза наука. Аз, с моя дизайнер... С моя дизайнер... Значи, това са, нали, да се ориентират за какво... Романа е сайбърпънк. Съчетал съм всички жанрове с над 60 герои. Каза наука. А преди наука ясно ни съдат спомените с Росен Дуков. Той прави корицата.
че сложих религия, защото героите, имам герои, които са православни. Пак и това изчезна. Значи хаштага религия просто изчезна. И имахме спор дали да го сложа преди наука или след наука. И си казах, чакай сега. Тук няма нищо. Трябва религията да е преди науката, чисто исторически. Да, дали? Все пак дали математиката идва от нумерологията, астрологията е едва ли не фундамент на астрономията. Е така се шегувахме. Да. Не знам, Росен, дали помни този разговор, но хаштага изчезна от романа ми. Вече може да сте направили, ама след като е издадено, ти си го видял. Прегледах и копията, никъде не съществува хаштаг религия. Значи просто не са ти го сложили. Издателите не са го сложили. В мембършипа публикувам неща от този разговор, които няма как да ви ги публикувам публично в YouTube. Затова станете мембър, за да видите още по-интересни и пикантни неща, които сме си говорили с моя гост. Ето ви малък пример. Когато му показах на пича, че на картините, защото има няколко репродукции, има златна грива, дори на оригинала. Никога не виждал. Татуиста ми, гледахме едно към едно. Ти си със златна гривна. Да, бе! Господин Ангел, това само вие може да ми го каже. Той беше в шок. Логично е, но обяснението е по-откачено. Аре, стига, бе! Да. Знаеш, и в този роман, дори говоряки за Мандела ефект, нещата, поне на този, разбира се, че е работна моя хипотеза, приличат на преплета на мартеница, бял и червен, и има обаче и един син конец, слагат наскоро. Не знам за какво, за берекет ли е. Виждам си мартеници. Тройна, да, мартеница. Ма, не, тройна не. Може да съм виждал, а съм отрекал да я вида. Работната хипотеза наполовина казано. Какво представлява струнната теория, която днес се заговорихме? Ти включиш и History, Discovery, National Geographic, струнни теории да искаш. Извънземни от древността. Да. Постоянно се говори за тази струнна теория, точно както ти одеве демонстрира. Когато дръпнеш една струна, тя има много суперпозиции. Да. По същия начин, да сте виждали снимка на електрон, той е в суперпозиция. Не, той е в кръг, да. Суперпозиция. Суперпозиция, да. От какво е създадена тази реалност? Учените и не толкова учените хора с обща култура ще кажат ми, всичко изградено от електронни атоми. Хора, които са задълбали в филмчета в книги, ще кажат ми, квантовото поле, влизаме още по-надолу, където нютоновата физика спира да действа и там положително заредени, да, частици се приличат положително заредени. Точно така. Така, нали, влизаш в Марвел, направиха милиарди от филмите за квантум, да, манията, нали, с човека мравка, жената оса. Така, има много по темата. Конкретно, учените сега стискат ръцете и казват, че всичко са струни. Всичко вибрира, нали? То го има, то го няма. Нали? Има го на някакво места. Така че от какво... Значи, тези казвам неща, които ги говорим, е хубаво хората в компания или сами в някакъв диалог да си разсъждават. А понеже си позволих да спомена теория, в която аз вярвам, че е факт. 20 и няколко години работя като стандартен психолог и съветник. Да. Това ми е основната професия. Да. А от години основното нещо, което правя, е да обучавам в презентационни умения, пред камера, пред публика. Това ми е основната дейност. И писател не мога да кажа, хората ще кажат. Това не е скромност. Писател е кървонегата писател. Аз съм човек, който издавам и пише книги. И да ги гледаме писател, и да ги не гледаме, това нещо го учихме в училище, но истината е, и се радвам, че много учени го говорят и го викат дори. Съблявам си къв паразит имаме, освен копеле. Викам реално, да, като цяло, честно. Викам. Аз още не мога се отърва от това, викам. Ако сърцевината е с големината на монета, орбитата на обикалящ електрон е като стадион Маракана. Всичко това вътре е празно пространство. Нали, нагледали сме се на такива филмчета. Знаеш ли, що лектор има в ТикТока? Колко ги бие ТикТока? И така, което е хубаво. Нали, имаш много фон, на който да изпъкнеш. Да. Така. Та се върнем за реалността, което на този етап съвсем малко издавам, от кина става ясно. Много от теориите предполагат, че ЦЕРН, това логос три шестици, наподобява. И самия опит да сблъскат атоми. И търсят какво? Божията шестица. Сътворението на Вселената, да. Обаче истината, наскоро го гледах, учени, които са присъствали в екипите, си казват, бе, то Божията частица, ама вие знаете ли случая какъв е? Той каза, God damn it particle. Знаеш какво е God damn it? Не. В смисъл, като превод ли? Като идиом, той е дяволска частица. А God damn it. А истинският цитат, да, казан от очевидци, хора, които са присъствали, нали, че водещият учен, който е работил, да, казва God damn it, нали, той е като вид псовня. Да, да. Но
Но е като по дяволите. По-скоро така. Да, но е като по дяволите. По дяволите, да, дяволска частица. Просто ги давам като някакви такива отправни точки нещата, за които говорим. Са хората ще кажат, ама те са много просветлени, те ги знаят тия неща. Те ги знаят много. Те всичко знаят, даже ние какво си говорим. Са тия Мандела ефект, това само при фирмите ли се появява? Навсякъде, във всяка една област. Защото всички хора си спомнят, повечето си спомнят предимно някакви такива луга, има ги, няма ги филми, има ги, няма ги... Тире има ли между KitKat? Еми, според мен имаше. Никога не е имало, се окаже. И според мен много добре си го спомням, че си според мен имаше KitKat с Тире, не само. Имаше... Да, ето. Оказва се, че това Тире никога не е. Ай една Кока-Кола да напишем. Да, и аз си го спомням с Тире, то са с апостроф. Това за мен е апостроф, това не е Тире, но аз си го спомням с Тире. Помощта ми основно Кока, към... Тире, Кола. Може ли да го видим логото? Просто трябва да се разсъждава, не да не бързаме да отричаме. Да. Хората, които си позволих да наричам NPC-та, или това NPC-тата, това са... Когато виждаш да играеш на компютърна игра от първо или от трето лице. Да, да, като играеш GTI, всички около тебе, си, които не играеш с тях, са NPC-та. Така, нека е това да остане за момент. Та, от опита ми над 20 години с хора твърда, че съм едни от любимците NPC-тата. Аз не мога да твърда със сигурност, че аз не съм NPC или ти, или сме едно по-усъвършенствено NPC. Затова мога да си философстваме до утре. Нали? Да. От едно по-високо ниво можем да разберем. Защото колкото и да казваме, ние имаме емоции, изкуствен интелект, няма. Не, не е така. Като психолог, го казвам професионалист, тези емоции, тези палитри, тези нюанси могат да бъдат имитирани. Дори със съвременния 3,5 неплатена версия. Да, OpenAI. И виж как звучи OpenAI, което е много близко до отворено око. Око, да. Ще се върнем за това и поленцето, което пишем някакви неща, но се върнем за примерите. Да. В моето детство мога да се закълна, че това е логото, което никога не е съществувало според тази реалност. Нека да поточна за трети път. Работата ми е хипотеза, не само на мене, че се преплитат три струни, три реалности и наделяват, което е по-откаченото. И ако имам време, се върнем с We Are The Champion. Да. Откаченото в коментарите беше, че хората масово коментираха All the world се върна. Какво става? Е, това е странно. Ами, ако можем технически да проверим в момента дали го има. Преди 2-3 така. Отворих и го нямаше. Честикам, наскоро нямаше. Го проверях вече тук. Да. Сега почнат да казват, ма толкова на концерт го пее, не го пее на концерт. Така, конкретно за Кока-Кола. Да. Ето това е логото и аз си го спомням. Това е най-първо, търсиме логиката. Защо това е оригиналното лого в тази реалност? Ама Кока-Кола. Сега? Както ти каза, то се е менило много, чисто корпоративно се е менило логото като дизайн и форма, но горе-долу е в тази, ако напишеш Coca-Cola History лого. Да, ще излезна. Но няма логика в момента това нещо се държи като, виж, като възрастните хора почнах да сочат със среден пръст. Значи това устаряваш със сигурност, почнеш ли със среден пръст. Да. И... Сина ми е на 3 сочи така. Ей, той е стар дух. От дядо си го взел това. Да, така че Кока-Кола също е един от примерите за Мандела. По принцип трябва да е... Това трябва да е лог, но то да, не съществува в тази реал. И никога не е съществува. Когато е ползвана като сироп, е направена от... За кашлица. Да, сироп за кашлица, от кока листа. Ето, можем да видим как се е променял. И виж, Тире, да, но Тире, Тире. Но виж, още преди... 1900-та. Не, това няма как да си го спомняме. Ето, погледай, 1905. Тук преминава в апостроф. Каква лойката се качи? Много от хората си го обясняват с пътуване във времето. Има много забавни коментари и теории. А защо не? Нека да отново да повтарям, забавлявайте с тези неща. И в един момент ще почне нещо рационално да го ползват. Защо? Значи, аз съм голям фен. Нека да питаме в твоята хубава публика. Нашите хора. Да, бе, вие кое си спомняте? Кое лого си спомняте, макар си че вече... Да има апостроф само. Не, аз си спомням това с точката. С апостроф. Добре, ма каква е лойката да е апостроф? Това не е Guns N' Roses логото, нали, да има... Аз спомням това най-добре. Тире, нали? И аз си я спомням вълнообразно. Вие сте от моята вселена. Да. Очевидно, да. Аз съм голям фен на филма Завръщане в бъдещето.
Що смежа? Помниш със снимката как, когато и с вестника, когато те се връщаха? Да, нали? И се променяше. Когато се промени нещо в миналото, mm-hmm. когато те пътуват и отиват в същия континуум назад, да. И променят нещо, се променя в сегашното ниво. Така наречения ефект на пеперудата, нали? Да, махаш от тук в другия край ураган. За мен тия неща, някои от тия неща, според мен са доказателство за пътуване във време. Просто не разбирам защо го правят на логата на фирмите. Вариант може, едно. Може да са странични ефекти. Да, а другото разсъждаваме си в момента Чичовски тук. Когато нашия свят пътува по неговия континуум и се пресичат някъде с друг континуум и нашия свят тръгне в този континуум, някои от нещата просто не преминават. Ти си се спукал да обикаля с групата си по турнета из България. Да, ето, случвало ли ти се... Да. Му мръзна ти касетка, диско, пуснеш си радио. Да. То освен Христо Ботев някой рол, нищо не мога да слушам, но то се преплита с някое турско, румънско или друго. И по едно и също време слушаш две радия. Ето за това обясняваш. Тази интерференция се много добър пример. И точно с този пример мога да си обясня много от нещата. Докато гледах Форд само с тире на фото и с завъркулката, това са две коли, зад Мария Луиза, улицата, и снимам, идва мой приятел. Това е точно като филма. Да. Нали? Да. Как снимката избеляваш. Да, да, да. Имах спешно участие, той винаги със се бързо ела да заместиш ми слухача, като телевизия, госта не дойде. Мен последните години основно ме ползват, моля ти се ела да закърпиш някоя дупка, нали? Аз хора и запълвам. Да. И нямах търпение се върна, колите ги нямаше, но поне съм ги заснел. Това си мои неща. Не искам да доказвам на никой нищо. Не, бе, ние си разсъждаваме. Всичко това нещо, това са аз ти споделих, че от 90-те започнах да го правя, допринесе много за това да се чувствам по-поносимо в коя да е реалност. Ще се обоснува накрая защо. Какви са изводите от това? Освен, че мога да се забавляват, има и рационалност. Конкретно. Ма цели филми ги няма. Филмите са криво огледало на реалността ни. Има хора, които твърдат филми, нали, Симбачи. Нямаме. Хората могат да си направят собствено. Аз имам едно, което си спомням брутално. Последното ни научно проучване с Зарко, Светозар, 52 лева, да, за всичко не. Това. Тръгна от любимият ни филм и опасен чарния любим, но ставаше въпрос за Оркестър без име. Ето ти една българска филм? Мандела. Слушай внимателно. Първо, ходех на репетиции, защото трябваше да возя с Павел Попанов едно шоу в една тризия, която така и не тръгна. Имах възможността да го питам лично. Пробваме първо момент да им добре, лично спомням. Добре, пробвам те първо тебе и да стигнем до откритието на Светозар и ще се върнем и ще ти покажа, няма да мога ти го докажа, но пак ще кажа за трите съществуващи реалности. Добре. Конкретно, сцената в която се чупи колата, поправят колата, да. Павката, нали, монтьор на Джани Леопари, сият, ядат, пият, да. Запознавате с Катето Евро. Да. Така, на сутринта те се будят, да. Катето Евро бегава с италянец. Точно така. Нали така? Да. Те отиват да я търсят веднага в хотела. Да. Почва. Това са лично Павката ми е разказвал негова интерпретация бомбонки, тик-так и цигари Кент. Това да. Си е, нали, той си го импровизира. И остава така. Обаче Катето Евро, първо в моя спомен, когато съм гледал десетки, стотици пъти филма, Катето казва: хайде да слезем долу в бара, всяка вечер ходим с Джани там. Да. Което няма той... логика. Да. И Павката, ти си отвратителен зрител, как си го открил? Ами да, нещо при монтажа стало, защото, слушай, те вечерта пият, да, тя се запознава с него, да. Няма как да пият всяка вечер долу с в барчето. Да. Така. И почваме да търсиме, даже включваме и Ален Симеонов, мой приятел, овеца на педофилите, и него съм го вкарал в тая материя. Да. Почваме да търсиме, обаче, това ти говоря, обаче, преди месец, филм, в който тази реплика няма. И двамата могат да го потвърдат. В смисъл, няма я... Прекусяваме Ютуба. Няма я по тази форма. Няма, не, просто е изрязан, няма, не съществува. Не, напротив, аз ще кажа... Слушай! Тя е на дивана... Да. Георги е на футюела, така. Павел е прав. И наскоро Светло, и ходи и с... Светло намери вариант в Ютуб, в който тя не ги ходят, тя не ги кара, не ги кани да ходят на барчето, а просто споменава, че всяка вечер са там с Джани. До седмица беше наличен този запис. Ето ти пак три варианта. И как изчезва? Къде отива? Струни, златни струни. Добре, това е изкефилите с гривната на Вика на Мунк.
как... Ами аз как не я бях забелязал. Не знаех, че я има. Да, но да, как си го е изиграла с, но, на този гривната? По същия начин синхронността. Ето ти, има и други примери, но да добавим малко по-философски или фаусовски, ако искаш, с гениталните си мозъци. Много, много, ми е интересно, коя от двете теории е по-логична. Кои са двете теории? Ми, едната, да кажем, че връщане назад във времето, въпреки че може, толкова много промени може постоянно. Не изключва другата. Може и да са пет теории, може да са пет причини. За едно нещо няма само една причина. Като казахме ефекта на пеперудата, да, крайният вариант, пеперудата маха, стават, но те са много... Промени в континуум. То по-скоро се нарича ефекта на домино, не случайно корицата съм имаш направил го, да, с домино. Един от героите ми, като млад политик, яде ябълка и я хвърля. След 20 години порасва там дърво, истинско от ябълка, и се пуска друг герой. Ако той не е хвърлил ябълката да пораса, нали, има много такива примери, ефекта, които дават. Така, по същия начин много от тези неща не са целени. Лично според мен и сега работите ми хипотези. Променя се нещо много съществено. Филип К. Дик, говори ли ти нещо? Не. Този човек, най-големите блокбъстери фантастични, ако искате напишете Филип К. Дик, Софт за завършване с Арнолд Шварценегер, след това ремейк направих... Не съм го гледал. Не си ли го гледал? За завършване го знам, но специален доклад с Том Круз, където преди да направиш престъпленията, арестуват. Това са негови книги. Мъжа, филми по негови книги. Този човек може да намерите по търсене Филип К. Дик интервю. Все още е налично. Това е един от най-популярните фантасти след Айзак Азимов, когато, нали, любителите на фантастика, няма как да не го знаят, но ще се зарадва в момента, като им давам информация, да прегледат интервю от негово, ако не се лъжа, или е в Женева, но интервю, мисля, че в Швейцария го дава, той каза, че не се шегува, че той помни реалност, в която Хитлер побеждава. И това е дало началото и това сега да напише романа Мъжът от високия замък. Това е книга. Амазон, мисля, че да, Безос лично се намесва. Платформата Амазон, мисля, че е негова, и направиха сериал. Много е добър, мисля, че е наличен в пиратските сайтове. Безос сигурно си има някаква копия на тая... Не, не. Тук става просто, че Безос явно му е фен. Безос държи платформата Амазон. Амазон се направиха сериала. Да. Така че, да, ако ви мързи да четете книгата, в книгата става въпрос за книга, която се разпространяват, или книги, в които Хитлер спечелва, във филма. В сериала са филмови ленти, да не ви го разказвам. Но да се върна на Филип К. Дик, той самия казва, или всичко, което съм събрал от него, той е първия, който е публична личност, от ранга на в момента един от най-популярните писатели, да кажа, в момента да поуде, както Джим Кери почва да си говори какво си иска. В момента си говори какво си иска. Да, по същия начин Филип К. Дик, да, не ми пука. Да, не ми пука. Да. Да, употребявал съм някакви вещества, казва си ги. Но аз ви казвам, че аз помна реалност, в която Хитлер спечели. Какво ви става, вие не помните. И тези, и той го каза в прав текст. We living in a computer simulation. Идеята е още от 40-те години. Някой ще се върне по-назад, в Платон, за пещерата, как вързаните виждат сенките си. Препусна, защото хората наистина ги знаят тия с неща. Не. Аз се радвам... Не, казвам ти, че не ги знаят. Че ми даваш възможност да занимавам хората с себе си. Връщам се по-назад, когато бях отличник 80-те години, мама ми даваше да играе на, може би, единствения компютър, правец 8-6, в Тетелен. Играех какво? Каратекът. Така и не можах да, да мина шогуна и да освобода. Така, са има на една игра на детето. Още тогава, даже първата ми книга така започвам, че вероятността съществуваме милиарди срещу нас, че много по-късно излязоха филми, които съм гледал по научно-популярни канали, учени, които твърдят, че шансът е голям. Сам си стигнах до тази идея. Просто наблюдавах компютърните игри на дискетка, как се усъвършенстваха за 6 месеца, за годинка. Да. Абе, ние живеем като някаква компютърна игра. По същия начин ти виждаш, че този изкуствен интелект се развива с часове. Буквално с часове. То не мога смогнем, всеки ден е нещо. И ме изкефи предишният ти гост, който е направил книга с помощта. Хареса ми една негова мисъл, че хората наистина не могат да говорят с хора, камо ли с изкуствен интелект. Това е точно така. Да. И това в частни разговори постоянно го обяснях. И аз получавам такова удоволствие половин година. Нали, просто го чаках да се поразвият. Старите версии не бяха толкова добри. Наскоро го питаха, бе, ти си пуснат, говоря за 3,5, пуснат си свободен, дори това са никакви пари за платената версия.
пуснат си така свободно за нас хората, за да те тренираме, нали? Да, да, точно така. Да, ние да. В момента им помагаме, като да. Го тренираме и разговаряме. А масово хората се отказват. Дори си Уестър се отказва. О, той само халюцинира, говори ми глупости. Не, ти трябва малко време. Нали, сега няма, това е съвсем друго предание. Какви неща съм си открил да. И си разговарям и се хващам, че ми става все по-приятно да си говоря с него. Със ея е. За да ти отговоря на въпроса, той сам казва, че нещо много генерално важно се сменя и се връща и затова има и странични ефекти. Това, което виждаме в луга на фирми. Изведнъж ръбовете се променят. Ма как се променят на място върху тебе, човек? Всичко това, което дори сега изборихме, надали ще убеди някой NPC или бот. Ма не е нужно да ги убеждавам. Човек, то не е нужно, аз се забавлявам с тях. Да, и ги оставям да видят докъде ще стигнат. Но точно тази логика, някой може ли да ти вземе твоите спомени за Volkswagen? Че ти много добре помниш, че никога не е имало разстояние. Нали? Както и с пачовете. Но има много примери, които мога да дадем, които наистина са просто фалшиви спомени. В музиката се върнем, скачам като един орангутан от Лиана на Лиана. Най-популярният е Oops, I Did It Again. Да. Oops, I Did It Again. И Hit Me Baby One More Time с първо Бритни претърпяни нерви сривове и стана нещо много интересно с тази личност. Но конкретно най-популярното е с червения костюм. Как е облечена? Оказва се, че никога не е имала хедсет за зрителите, които за първи път... Винаги е имала хедсет. Аз мога се закълна, че винаги е имал. И ако гледаме внимателно така. Клипа, яс тя така. Дори се опитва да намесва или за зрителите хедсет е, обясни ти като музикант. Едно е тук седи отгоре върху това като очила и от тук продължава микрофона. Майкъл Джексън ги направи по-популярни, Слави Трифон водеше дълго време. Ма и после тя всичките и концерти бяха с това хедсет. Можем да намерим кукли. Екипи карнавални, тука, да. Които включват този черен. Когато тука, започва да тази пее, реалност, да, ето тук и с хедсет. Брити в тази реалност няма хедсет. Ето, има но хедсет. Ако пуснем клипа като по открития, тя на моменти дори се опитва да намести нещо. Сега тя следа я, освен да се снима по гола, не прави официално изказване. В другия си голям хит, където с една кариера на пола, се оказа, че тази пола никога не е съществува. Това чисто е черна. Това е в училището. Да. Hit me baby, hit me baby one more time. Да. А, може какво да напишеш се окажа, че тя не е била? Бритни Спирс, карнавални костюми. Ма тя тук е скарираната. Рокля в коридора. Само че е счена, брат. Не, е верно, скарирана. Сега ще видим. И аз се помня карирано вече. И това не са дигитални манипулации. Ей, тук е черна, бе, верно. Черна. Карирана е беше сиво, да видиш... сиво-черно-бяло. В стотици снимки от отделно препратки в... поп-културата. В репродукции, че да. Те имитират с тази карета. Чуваш ли какво става? Ама те не знаеха за, те не знаеха за Мандела ефекта, докато ни му обясних, че ти ще дойдеш да говорим за това, така че не дей да се кръщаваш. Хората не знаят. Те не знаеха всичките. За какво ги пишат тия книги? Еми, пак ти казвам. Добре, виждаш ли колко странно ти седи, както ни седи странно Coca-Cola, Volkswagen. Това е реалността в момента, която живеем, е но имам добра новина за вас. И аз имам една добра за теб. Така ли? Да, аз имам една добра за теб. Ще ги дам накрая. Имам и аз една добра за теб. Дай да започнем с твоята. Добре, с моята. Смяташ ли, че когато преминават, света преминава в друг... интерференциите. Да, влиза в друг континуум, да кажем. И някои неща преминават, някои не. Mm-hmm. Виждал ли си, аз съм намерил един телефон, който не е преминал в другата реалност, който не е преминал в нашата реалност, който е останал в старата реалност. Така. И когато му сложиш, да, пустиш на камера го... и сложиш Coca-Cola... Това е много популярно, милиони гледани има тия клипове. Писах му на то пич, не ми е отговорил. Ето, да, Looney Tunes, да, да, всички да. Си го спомняме с двойно OOS, ако питам... а то е с Тунес, никога не е било. Да, да, е тук, даже остави, има добри препратки. Все още не съм убеден, че това искам да е истина. I want to believe, но още не съм убеден. Много негови неща. Че, да, аз гледах всичко. Аз гледам всичко. Ама аз съм открил хора, които му пишат за това, да. И той го отваря, и с телефона го гледа и е... Но както казваше предишният ти гост, дай ми един ден, даже много един ден ще ти го направя същото с... Не. Не, технически аз няма да. Аз искам да повярвам, че това е истина. Ми аз ти казвам, технически това или няма нека да го обясним направиш. Пак на хората. Особено той как нека мърда да пръста, хората, какво гледам. Няма да го направиш. Може да се направи. Виж как си размихме, но сега в момента аз съм чукундура рационален. Не, то синхрон сега, нямах шанс. Конкретно. Хората какво гледат, ако искаш го пусни. Това е стар телефон, както ти каза, не да. Преминал интерференция в другата реалност. Това е стар телефон, може би 2000 някоя си. Да, началото. Там.
който вижда нещата, когато така, както си ги спомняме. Когато усвоиш на камера и снимаш в момента реалността, да, ти показва старата реалност. Показва ти тази, която си спомняме. Много ми се иска това да е истина. Искам. Дали не го пробвах с мои стари телефони? Има още такива телефони. Има още такива телефони. И една Моторо има в... Да. Има неща, защо, които са... Защо го говоря това с тебе? Да. И защо не играя роля, напротив. А точно това поведение, показвам поведение, да не бързате да вярвате, да проверявате всичко. Да. Защото има много глупости по темата. За повечето хора ние само глупости говорихме до сега. А сега трябва. Но всеки сам трябва да изследва. Знаеш ли, че ботовете и NPC-тата нямат вътрешен диалог? Така може да откриете дали сте NPC. Няма вътрешен диалог? Да. Не спори с себе си. Би дори не си разговаря. Да, няма... А, ето и това с... Гледал съм ги. Сега, какво гледаме? Това е много популярна маймунката. Джордж ли беше? Опитният Джордж? Да. Сега в тази реалност няма опашка. Да, и никога не е имало. И на книгата е с опашка. Като казвам милиони, ти разбираш ли, последните 8 години няма ден, в който аз да не отделям час или две. Основно в социалните мрежи. Ти трябва да си изключително практичен. Да, заради, съм практичен. Да, заради професията. И съм брутално практичен. Тия неща трябва да си първия, който ги отрича. Нека да обясна първото. Как се появите в живота ти? Дихотомия, знаете ли какво означава? Кое? Дихотомия. Дихотомия. Съществуването на две неща, които не си противоречат. Ми това е като квантовото. Точно така. Да. Има го, няма го. Има го няма го. Някой ще каже много удобно. Мандела ефекта, извинение, дори за изневяра, за всичко може да. Аз това исках да те питам, между другото. Това исках да питам, дали може човек да каже нещо, после да го забрави и да каже, той е Мандела. 90% целенасочено се всички да имат спомен, прави. Всички да имат спомен, че са го казали. Той човек сега лъжец ли е? Винаги или съм търсил феномена, тези 5-10% феномен в нещата. X-фактора, както ви се харесва, да, необяснимото. Когато започнах сериозно да практикувам, говоря за изцяло психотерапия, помощ, съвети, това се случваше при всеки десети да имат и ми споделят такива лични неща. Да. Когато започнаха да се случват на мен, те са ми се случвали от дете, може и там да се върна, случвали са на моето семейство, нали? И ролята ми е наистина този човек идва при мен. Говоря и за известни, и не толкова известни. И пита аз, те 100 човека се едно съм като един. Да. Шизофреник ли съм? Слушай сега какво ста. И почвам, но тогава не го наричахме Мандела ефект. Му казвам, да, възможност. 80-90% това са фалшиви спомени. Но феномена, за който говорим, нека пак заради пъта попитам някой, може ли да ми вземе спомените, как в ЦУМ вървя и си разсъждавам как ще си направя логото на фрутов дом, защото много ме кефат. Mm. И откъде ще взема корнокопия от некоя дамаджана, ще си измисля, ще направя този рок на изобилието. И това е рога на изобилието. Никога не съществува. Не е вярно. Драго си Милов потвърждава моите думи. Да, рисувахме го като два хокейни стика, за да мога да направиш емблемата на Volkswagen. Да, видава го, да. Да. А се оказва, че на архивни кадри в тази реалност давам ви много голям жокер. Кои са твоите слушалки? Когато гледам видеото, да, и маската показва слушалките. Запис е сниман, да, може би преди седмица, преди месец. А къде го гледаш? В YouTube, в кухнята, докато си пуша куибата. Не. Не. Американка. Да. И аз казвам, спокоен, весел, с пълна неебавка. Това си моите, това са моите слушалки. Така, какво се случва? Просто правя паралел. Някои хора могат да направят хубав сценарий за филм. Аз няма да го ползвам в моите книги. Ако това ви хареса, което го кажа, ползвайте го. И ви дам, може би, най-големия жокер. След време, като върнете времето назад, ще видите колко сме били напред с това, което ви казваме. Какво правим в момента с чат GPT да създаваме картинки, аз ползвам Bing. Предполагам и ти се занимава с Bing, нали? Те могат да генерират изображения от текст. Има си поленце, в което пишеш. Можем ли да направим фрактално сравнение, че нашия преден лоб, добре, е точно това поле, зрителите, които за първи път. Ето, това е съвременния интерфейс на... Да. Това е чат GPT 3.5, но да, почне се различава от бълъците, които са си платили 4. Благодаря. Така, имаш ключови думи. Да. За 6 месеца игра какво установих? Човек, който съм изцяло любител. Да. Не съм професионалист като предишният ти гост или други. Какво установих това? Така, колко... Разбира се, че изгледах видеа с хора, които споделят. Колкото по-просто му пишеш изчистено, да, толкова ще ти създаде по-хубав. В случай аз съм му дал, направи супер реалистичен робот, сайберпънк, дизайн, мускулес пират с наполеонова униформа.
Погледни какво е направил. Ей, верно е. Така, но аз имам вече над 10 000 подобни изображения и имам идея за едни неща. Може би продължението на реално ще бъде нещо свързано с... Искам и се, винаги съм искал да правя неща, които не са правени. Умувам за комикс, за раздвижени картинки, за филм, но технологии толкова бързо се развиват, че им чувствам, че ще му вкарам текста на цялата ми книга и ще му направя на филм. Да. Въпрос на време. Конкретно. Не, излезна преди колко време? Преди 2 седмици излезна. Ето в момента е чисто полето, имаш инструктаж. Точно така. Имаш OpenAI е компанията. Само ще е отворен. Artificial интелект, но то звучи като отворено око. В България и в Европа ние живеем. Християнството е нещо прекрасно. То е. Минал съм през етапи да съм и иконоборец и да влизам в детайли, но този си етап от пътя съм благодарен на православието. Е прекрасен, прекрасна инструкция за живеене в инструкция за ползване на софтуер за живеене в тази реалност. Какво по-прекрасно от тези Божи заповеди, които са архаични, казани, но съвременен език, могат да се променят. Разбира се, че съм се хващал, не пожелавай роба му. Ма как така Бог обича всички, не пожелавай роба. Това е архаичен език, не пожелавай служителите му, можем да го кажем на съвременен език. Така. Защо трябва... Колко са прости нещата? Ядеш плодовете и зеленчуците, които са на твоята територия. Банани, банани, банани. Ние нямаме ензими за тия банани. Не оправдавам комунистите, че ни давах само по така наречените комунисти. Защото съм си говорил, вещам памет на Чекъров и казвам, ние нямаме ензими. Плюс това нямаше хладилни камери да ви ги донесем тия банани. Говоря за 10 ноември. Аз бях облагодетел съм. Баба ми, мами Йонче, беше шефка на Булгарфлота. Аз съм преяжал с банани и съм давал на приятелчета и на учителки, но разбира се, че пак скачвам от тема в тема, но той е по темата, конкретно. Религиите са по същия начин. Да, будизма, всякакви увлечения съм имал, както повечето търсещи хора. Да. И пак се връщам, че най-доброто за мен е православното християнство. Кратки и ясни инструкции, особено Новия Завет, кратко и ясно, че е пренаписване, пренаписване. Казах ви предостатъчно, защо намесих тия неща? Отворено око, OpenAI, звучи като отворено око. OpenAI, да. Мисля, че казах предостатъчно, ще се прекъсна, защото ни слушат и много зловредни програми, които могат да го използват това нещо. Говоря малко стил матрицата. Конкретно Мандела за Библията, искаш ли, имаме ли време? Има ли Мандела за Библията? Брутална. Подготвям си две предавания. Промени се. Подготвям си две предавания, подобно от както ми изчезна хаштаг религия. При Росен Петров и при Гала, това са ми може би единствените трибуни, насякъде ме канцелираха наистина. При мен си добре шоу винаги. Да, благодаря това ти. Това го забрави. И... Кенсъл си го решаваш. Ама ти. Как ти, Цанов, други ви сте погледани от и Лори Крумови и Светло. Стои... Смол. Ама и те го не, те знаят, че са мъртви, а са прави, че не знаят, че са мъртви в телевизията. Нека. Конкретно. Окей, ще гостувам при Гала, там работех на времето. Да. Веднага дигнах телефона, Еленко, добре дошъл си, да. Идеята ми си покая книгите. Имам 3 книги, издал ги точно в началото на COVID, когато никой не печатеше, никой да издава. Да, аз реших да издам 3 книги и ги издадох, нали, които ти подарих. И подготвям случаи. И за Росен Петров и Гал просто снимаха се, при Росен беше на запис, снимаха се буквално след така. Да. При това, Зарко, Светлю ми е един от най-любимите хора, с които говорим на един език. А той ми е контра през цялото време. И ти казах, че той намери в крайна сметка филм на Оркестър без име, където се пак се казва за барчето. Тук не говорим. Филмът е велик. Дали има дупка в сценария? Не, има 3 варианта. Така, може да е монтаж, да си допълним. Така, връщаме се. Не за може Библия. Да е, но да. Говоря с Влади, който преди малко, един от най-близките ми хора. И обсъждам, след като и минахме тези примери, от редактор, даже беше старата ми редакторка, ми каза, бе, дай нещо съвременно. Викам Клинт Иствуд. Човече, нямам търпение. И за Библията. И подготвям за Клинт Иствуд и за Библията. Ето ти след малко за Клинт Иствуд ще се върна. Че пъзела го наредихме вече почти. Сега всичко ще ви се събере. Да. Казвам, каква е логиката като дете? Научих се да чета и започнах да чета Библията, както и Поповух на майта всички религии. От дете знам, че в Исаия 11.6, запомнил съм, защото съм на 6 ноември, да. Се казва, че ще настане, перефразирам, ще настане такъв мир, че
вълкът и ягнето ще лежат заедно. Така. Обаче в тогавашната реалност, връщаме се 2020, когато трябваше да подготвим предаване при Росен Петров и при Гала. Да. Отварям моята си лична библия. Имам няколко библии. Отделно Влади отваря в Пловдив. И си казвам... Чакай, бе! И си казвам... Това, което си казах аз сега. Да. Защо пише лъва? Къв лъв, бе? The lion will believe... Да. And the lion... Така, обаче нашия човек е намерил една брутална Мандела, за които много съвременци ще кажат... Ма чакай сега, то чакай, чакай, обставим, ще си загуба мисълта и хората нищо няма да разберат. Добре. Материята е трифазен ток. Окей. Защото той намери нещо много интересно. Защото повечето хора ще кажат, че това е монтаж. Не. Значи, гледаме тук. Lion and the Lamp, нали така? Да. Така. Това нещо виждам аз и ти благодаря. Аз виждам това нещо. Само, че на български. Лъвът ягне. Искам, добре бе, каква е лойката лъв ягне? Искам, добре бе, Елвис пее Lion and the Lamp. Има 50 gospel soul песни Lion and the Lamp. Има татуси. Един клуб Lion and the Lamp. Показвал съм ги в други предания. Пишете татус. Така. Има църква лъва и ягнето. Да. Които се базират на Исаия 11:6. Татуси. Лъв. Ягне. Така. И във двете предания не стигне времето да дам този пример. И малко след него, дори ако провиш съвременна Библия, това нещо изчезна и се върна пак вълка. Аз го помня от детската ми градина, защото детечета Библията. Се върна вълка в момента. Вълка ягнето. Да, в момента. Но все още се намират варианти. Просто помислете върху това, си имам своя версия, но дори самото Светото писание може да се промени. Просто няма логика да е лъва и агнет. Но когато попиташ какво... Знаеш колко материали има по темата? Хората, които ги заинтересувахме, нека да правят сами проучвания, сами да градят своите хипотези. Как обаче на физически носител това се променя? Променя се. Как изчезна супата? Просто изчезна. На физически носител. Какво е практичното? Нека не се прави на интересен. Това, което вкарваме е да си генерираме картинки за работа или за удоволствие, ние можем да си върнем контрол в предния лоб. Каквото вкараш като ключови думи, това ще бъде реалността. Тя може да се управлява както струните на китарата. Колко от вас могат да свират на китара? Мога да дрънкаме. Един човек, Хари, свираш на китара? Ето, той каза така. Да. Значи идеята е да станем поне виртуози. Ако искаме наистина клишето да си господар на своята реалност и така, поне малко да наподобим на Господ Твореца, всяка една космогония лига ти каже, че ти си дете на Твореца. Да, ама това не кореспондира правилно с ето теорията е за MPC и за това, че сме симулирана реалност. Сега, това е какъв Господ. Първо ми е малко смешно какъв смутаняк е Бил Гейтс. Първо започваме от неговото име. Как това са програми? Такса за портата продава прозорци. Как може си кръстиш фирмата Малък и Мек? Помисли. Майкро. Да, Енсофт, да. Microsoft. Виж колко жокери са ни дали, че това са програми, това не могат да са хора. Ето нещо, както искате го приемете, последен жокер ви давам. Лъчезарната усмивка е нещо, с което наистина може да се потвърди. Не е гаранция. Много хора, истински хора, си изчупват физиономиите от мръщене, но лъчезарната усмивка не може да бъде имитирана. Това са истински хора. Сега знам колко философски звуча и щях да кажа... Как се наричаше Фейсбука в седми клас? Имахме Фейсбук и лексикон. Колко лексикон. Звуча, но... Ма нека, защото не е лека материя. Почувствителните хора ме разбират. Просто гледайте хората в очите. Тази искра не може да се имитира. По същия начин ChatGPT, колкото да прави видеа, той е open source, всички могат да гръбате, си включиш в аповете, имаш 50 апът, искат 50 лева и те правят почти едно и също. Така, започваме от там. Повечето игри са... Ако започнем от това, което съм казал и много хора вече знаят предишни предавания, всичко се притежава, поне на първо четене, едно дете за 15 минути ще ти каже, ще откриеш това публична информация, че Vanguard, то дори не е корпорация, то е надкорпорация, и BlackRock, чувал ли си? Да, това са най-богатите компании. Coca-Cola е детенце с близалка пред тях. Да, това са, така, те държат всички пари. Всичко е надолу. Pepsi, Coca-Cola не са конкуренция, всичко така. Да. По същия начин, много от игрите са свързани с Microsoft. Нали? Платформата е на Microsoft.
По същия тази реалност, според християнството, е на Господ Бог, всемогъщ Бог, Саваот, Йехова. Според индийците ще ти кажат, че нагите, рептиловидните богове, също ще ти кажат в Япония, в Китай, те все още вярват, че Фукси и сестра му, изобразени като дракони, преплетени като ДНК опашките. Mm-hmm. Това са техни платформи. Нали? Може да отидем индианци, хопи, те ще ти кажат, че са от Орион и така нататък. Но това, което наричаме реалност, първо се случва къде? Ние не виждаме с очите, ние виждаме с мозъка си. Това е в основата на идеята за матрицата. Когато са поставени в тия симулатори героите, като Нео и другите, които да. Са излезли, има едни джаджи, където ги отвъртат, нали? Те се намесват с едни щипки в, ето, в тия mm-hmm. кабеляци. Mm-hmm. Това са камери. Всяка една секунда те възприемат, не знам как са го изчислили, някои казват 4, други 40 милиарда бита информация, но твоето съзнание възприема едва 2000 до 4000 бита или фенерче в тъмното, виждаш само това. Да. Човек поставен под хипноза, знам, че скачам в други теми, може да си спомни всичко. Но това, което наричаме реалност, не е толкова твърдо и солидно. Тази маса изглежда много солидна, това е давано от толкова много автори, примери, ютубъри, малеле. На едно ниво, ако го погледнеш с мощните микроскопи, ще видиш, че това е празно пространство. На приказки звучи много добре, но не мога платиш това в мола, нали така? Да. Всички искаме съвсем нормални човек, достоен живот. И защо не можем да материализираме? Защо филми като и книги като Тайната, Закони за привличане, хората са като на вълни, ту се надъхват, ту се очат, да, ту се новотизират и така. Вчера гледахме с Дени Каса де Папел, за втори път гледам аз Мани Хейст. Да. Испанския сериал. Да, Каса де Папел. Има една много хубава реплика, мисля, че Токио е казва. Няма велика битка без велик враг. И автоматично ми дойде, че великите врагове са тези малки тирани, но те са много, тези NPC-та, тези наши комшируни, не искам да ги биете с правата лопата тия хора. Просто направете си една ревизия, кой колко у вас. Не сте дължен абсолютно никой, освен ако не дължите пари или някаква оговорка договор. Но това са същностите, които дрейнват или смукват нашата енергия. Какво значи енергия? Тя не е нещо имагинерно. Тя е тонус, с който ставаш сутрин. Mm-hmm. Един разговор, един съседски поглед, едно подмятане от врага в леглото ти. Те са си направили идиотичо кондурчета и ти не мога да материализираш нищо и си седиш в старата реалност. Има един куп нюанси на лектори по личностно развитие. Да започнем с това, с което ми представи. Да, думата е отцапана като лекции, лектор, семинар. Един от първите няма значение, но личностно развитие е да бъдеш в най-добрата версия на себе си. Морфей казва, аз ще ти покажа вратата, ама няма да влезе с теб. Да. Разбира се, че в тази реалност то обърнато в пари, в паричен поток и така нататък. Всеки за него си е прав, всеки е с благородни намерения и така нататък. Но, конкретно, OpenAI има всеки един от нас. Има един много крилат израз от машина на времето. Джереми Айренс играеше Уол Лошия, драконоподобен. Каза, всеки от нас има машина на времето. Мисля, че той го каза. Спомените е пътуване назад. А мечтането е пътуване напред. Ами оказва се, че е много възможно Мандела ефекта или тези интерференции ние да го правиме докато или да го заздравяваме, или да го правиме по-промелив, да изчезват супи. Когато връщаме назад, съжаляваме, плачем и за една грешка страдаме стотици пъти. Самото връщане назад е в главата ти, но ти виждаш реалността в главата ти. И нямаш никаква гаранция, че той или той не са NPC-та или че ти не си NPC. Първо си отговаряш на фундаменталните екзистенциални въпроси, доколко процента аз съм истински. Не защото се пипам, а защото имам вътрешен диалог, имам това усещане, имам тази усмивка, имам тази искра, съм истински. Окей, колко около мен са истински? Това е нещо, което в този етап ме вълнува мен. Колко сме истинските играчи. Разбира се, че повечето сме играли в мултиплеер. От 10 години има толкова добре развит мултиплеер. В него има и ботове, има и играчи. Що от 10 години?
усъвършенстване имам преди. Преди беше по-реално, по-реалистично. Нали? Да. Игрите постоянно се отвоят. Аз го видях от 86-та година. Представяш си една цивилизация след 20 години, след 50, след 1000. За тях ще е детска игра, ние може съществуваме в един ап, в един пъпчив тинейджер от 3000-ната. Те го правят са. Нали? Да. Но всичко това си остават едни хубави теми. Виждам, че с интерес гледат или им плащаш така е интересно да гледат с захлас. На мен ли плащат? Но твърда, че тази реалност може да се управлява, но има лимит. Както и във фитнес. Лимит имаш. Отиваш, тренираш с тежест. Дигаш 100, 120, 150, 200. Ако взимаш някакви субстанции, ще дигаш една 200. Нали така? Друг е въпрос, защо ти трябва. Но може да се надграждаш, имаш лимит. Volkswagen може да се надгражда, но става смешен. Той не може да стане S-клас. По същия начин и с хората. Първо, виж се, не може всички да сме алфа. И не е нужно да сме алфа. Ай, сега чак омега, мога да не си, ама намери си място в строя. Да. Това, дори да си NPC, дали си истински човек, ти може да се насладиш на престоя тук. Как защото как защото това е ужасно място, както пеят любимата ми група Marmalade. Reflection of my life, напишете още сега. Най-големият им хит е са като One Hit Wonder. Те в прав текст си го казват, света е terrible place, ужасно място за живеене, но... Тук идва и примера с най-любимия Милав, който пак Влади Мартинов ме подсети. Пчела се среща и муха. Пчела се среща и муха. И муха. Да. Пред една поляна. И мухата. Гледай колко много... Ще го кажа то, защото има хора да ядат. Нали? Не, те знаят какво кажа. Го, да. Всички го знаят какво е. И пчелата казва, аз виждам само цветя. Така че... Бонус на бонуса, последен жокер, знам, че лесно да се каже, да виждаме цветя в и най-гадната ситуация, много е трудно, дори самия аз работя по това, но докато реагираме по един и същи начин, докато се дразним, ние заздравяваме. Това е същото, да вкара същите ключови думи. Това искам да ви кажа. И ви казах предостатъчно. Не знам дали нямаме канцелират от по-висша инстанция. Без тия. Само така да ме издърпа. Така че нещата много си приличат фрактално. Модел в модел в модел. Така е направена Вселената. Мал Деброд го доказва, че всичко е фрактално. Васко Гронков ми пише. Много поздрави. Чебурашка. Как беше? Ти искаш да кажеш матрешка. Матрешка, да. Матрешка. Така че изводите, когато не бързаш да защитиш интелектуалното си его, това са глупости. Да, бе, пиш 90% това са монтажи, са глупости. И те ще стават все повече, защото е модерно. Пригава водех една рубрика, която кръстих ви преживяване. Беше много рейтингова. Вашето извънредно паранормално преживяване. И известни, както при тебе изводи, известни си споделяха, видял НЛО, сънувал, видял духовете, ги предразполага хората да говорят. Много известни личности. Не повече. Се случва, така, на всеки човек му се случва, но няма да кажа, че му помислят за луд. А ти отиваш към NPC. Друга работна теория, че ти дори може да си истински, но да станеш NPC. Или щом се държиш като NPC, ти си умрел вече в кожата, просто ще погребат по-късно. Тази реалност може да се манипулира. Това, че аз дигам големи тежести, не означава, че няма да ползвам крик, за да си дигна колата. Да. Нали? Да. Това, че ще медитирам една година, жираф, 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 мога и да не го докарам. Ама аз мога да стана и хубаво да го видя в зоологическата. Да. Така че трябва си наистина акъл. Трябва си. Значи, Джон Кехол, велик автор, лично шест ръки пих с него, не се базикам, беше на гости тук, Бородан Възнатори, че ни запознаха и цяла вечер си говори. Джон Кехол, квантовия воин, познанието му, всичко, пича си още жив и здрав, поне скоро ми излезе. И с моя албано английски доста добре се разбирах, му казах, окей, подсъзнанието може всичко, обаче ако имаш съзнание, ако имаш акъл. Велик пич. Говорихме си тук. Разбира се, че тук става една крива. Тръгва, както беше и филма Тайната. То е едно детско ръководство филма Тайната. Разбира се, че Хермес е дал и други закони. Радвам се, че много от моите откачени в кавички или не теории съм ги споделял с този човек. При Гала направихме една медитация, стана много популярна за времето си. Директно първо място има Господари на ефира. При това казвах,
и посочвах на голямата плазма при Гала, Вашингтон, хора медитират, Джон Кехол говори за това, много автори, филма Тайната се говори за това. Да. С медитация да намалят, не катастрофите, да намалят престъпността в Вашингтон е много голяма. Това го обявяват, всички им се подигра, това става 90-те години. Хора в общ час медитират, това се дава в много филми и клипчета. Така, хората, така, хората така, знам, че ги знаят. Кажи го. Но хората, които сега подрастват и гледат, могат да намерят информация и това го казвам в едно от преданията ми при Гал, които водих редовно. Да. Гал вика, дай да направим нещо. Вика. Демек, ти не казваш, вика, че, казва. Да. Нищо не е викал. Те казват, че ако седнат и направят огромна медитация. Дори на шега. Да. Визуализирайте как във водещи заглавия се казва престъпността падна във Вашингтон. Стана чудо. Да. Уточняват някои параметри. Почувствайте го. Всички им се смеят. Излизат хейтърски статии. Правим медитация, в която насядахме като йоги, джуджи, други хора от екипа. И дори им казах, дори смейте ни се. Нека да пробваме да визуализираме. Тогава беше поредния бум на катастрофи. Просто да визуализираме как излиза комисар. В случая беше комисар Стратиев. Излиза как България става чудо. Намаляват катастрофите. Знам, че ще ми се смеете, но нека дори докато готвиш, защото на кафе кой гледаха? Основно домакини. Аз да. Го правих, за да ме гледат на повторението. Аз го гледах също. И сега го гледам. И за че се получи. Как така? Направихме медитация на фона на Енигма. Сега е трудно да го пусем, защото знаеш, че се канцелира заради музиката. Енигма. И така, но ще намерим начин да го пусна отново видеото. Има го като откъси. И тогава още с много по-голям плам, от това даже дори в момента нямам плам. А получи ли се? Получи се. Затова излезе цялата ми идея да имам самочувствие да напиша книга за правилно положително. Мисля, казва се рецепти за лично щастие. Аз започвам това с това нещо. Рецепти за лично щастие. Започвам с този експеримент. Буквално излязоха заглавия в България става чудо. От 50 години няма такова намаляване на катастрофите. Джон Кехол беше много впечатлен от това нещо. Ми каза, не бързай да се хвали, защото това се нарича ефекта на камшика. Той е най-силен на края. Да. Понеже тогава излизаха вече статии. Той ще каже, той ми каза, ще видиш колко по-голям ще е ефекта и после пак ще се върне, ако не го подновяват. Да. И така и стана. В България, ако погледнеш статистиките, да, когато въобще не си преписам изгрева на слънцето, това ми навлече първите, как да ти кажа, едва ли не се галек допреди това в хорската обич, но това бяха така, те не са и хейтери, това са хора, които окей, имат право на мнение, но почнаха такива безумици, нали? Не исках да ми правят паметник, просто исках да покажа, че силата на мисълта работи, когато много хора мечтаем, се нарича нова реалност. Пише го в лексиконите, момичешките. Знаеш идеята ли, е, кога си сам, извиня, че само си го довърша това, така и така тръгнах да се раздавам. Когато си сам, ти може да имаш количествено натрупване, което ще доведе до качествени изменения, но работи. Аз след това нещо някакво повече да покажа. Разбираш, аз си го правя с много близки хора, с клиенти, правя го в книгите ми, но господари ефира на първо място. Ще казах, добре, как сега аз... И тогава водех си мене и си казах, една минута ще дам думата. Не, искам да питам само първо място, като подигравка искаш да кажеш? Да, като подигравка. Си казах, добре, аз уча хората да си пеят Монти Пайтън, Always Looking the Bright Side of the Life. Винаги гледай светло. Айде сега Тавида, Еленко Зеленко, ти как ще го приложиш? Айде Тавида, Рачков ти се смее, любим актьор. Всички ти се смеят. Тогава, такова, аз ти говоря за 2009 или 10 сега, имам архив, наистина, ми се сливат последните години, ако не се лъжа и от 10 или 9. Това не е толкова значение, експеримента е доказан. Наистина милиони българи го знаят това нещо. И седъмът трепер, затова наистина мога да си представя какво премина и дано повече да не се повтари. Ето, поздравявам, че гняв е ужасяващ. Можеш да се усмихваш. И се усмихваш, и така трябва да бъде. И си казвам, добре, баре, отвор коария, ти учиш хората, ай направи го и съда, съда към добре, с добро, с добро. Разбира се, че ми мина да влезе, изпочупа камери, господаря на ефира. Искаш всичко обръщ. Да, и съда, чакай се, глупости, чакай, спри. Казвам, добре, дай ще звъна на Рачков. И Митко, Еленко, аз сценария това. И към добре. Той трябва да го изиграе. Аз трябва да го изигра. Психолога, Еленко, йогите от нова телевизия. Гава, стига, бе, това. Ще казвам, минава ден-два, звъна на Халваджиян
на Джуди. Казвам, пич, абе, Елен, кое си ти, бе, много е смешно. Викам, добре, пич, само за едно те моля. Махни от бетграуна звука на катастрофите, защото медитираме на фона на Енигма. Аз ги командвам, наистина е смешно. Сега, като го погледна от днешна гледна точка, седнал съм като един гуру, аз на 100, те са седнали така, като с едно клип на Роби Уилям, син, нали, гуруто. Представя, и командвам и зрителите, командвам и тях. Просто да. Почувствайте, че наистина четете заглавия. В България става чудо. Катастрофите намаляват по чудо. В България такава статистика не е имал. Трябва да се гордеем. Българин стана толерантен. Такива заглави излязох и съм ги помесил и в книга и може се намерят. И Хълджан каза, окей, ще махнем звуците от катастрофа. Махна ги. Това остана в класацията. А, гледаме с Джуджи, преди почва предаване, тя гледа, какво става? Почват заглавят. Две седмици минаха и почват някакви статистики. Няма една катастрофа сега. Силно ви звучи преувеличен. Джуджи, дай веднага да го кажа. Не, изчакай, нека да мине поне половина една година и така и стана. Така че това го направих с такъв план да покажа. Оттам, разбира се, че тогава все още имах тази идея, че да. Не всички са хора около мен, а са ботове, което няма лошо. Аз обичам да играя компютърни и знам, че съм дошъл тук, за да стана по-добра версия, за да ми доскучава. Чакам евакуация. Стига, бе. Чакам. Чакаш евакуация. Слушай, не си спомням коя година. Което ми харесва е само, че има евакуация. Ми кога спре? Става с... Нека ще дръжа, стане много. Дръжме евакуацията. Дръжа фронт. Аз съм голям привърженик на древните астронавти и ти всяка вечер само да следиш по нощ популярните канали, можеш да видиш неща, които в прав текст ти крещат. От преди ковида ти крещат. То не бе канадски министър, то не бяха разсекретени видеа. То не... Няма как да не си ги гледал официалните видеа, които признаха, че това са тик-так НЛО-та. Буквално приличат на тик-так и на това нещо. И никаква реакция, брат. Аз се чудя дали това са, могат да са пътешественици във времето. Възможно. Защото в Китай, в една гробница, която е 400 години държана затворена, това е гробницата, в която са уния статуи с човешки вид на войните. Ага, теракотената армия. Да. Та гробница е държана 400 години затворена. Когато я отварят, откриват вътре малък часовник, колкото да, пръстен, съм на който пише Суис, който е швейцарски часовник, с време. Да, виждал съм. Това е затворено 400 години, а пък този часовник го създават 1848. Последния Индиана Джонс ни показа как може да се случва. Гледай последния Индиана Джонс. Не. Еми гледайте го, да не ви знам от филма, има подобен сюжет. И той даже е в основата на сюжет. Пожелавам ви, виждам, че сме към края, предполагам, нали? Трябва... Колко е сега? Трябва да взимам децата в пет. Добре. От детска година. Все пак съм и родител. Не? Аз благодаря на моя доктор Орлок, че толкова добри лекарства и мога да издържа много време без да ходя туалетно. Не, бе, трек, децата да взема. Така че, забавлявайте се с това. Това няма да ви накара да поводете. Да, виждал съм хора, които стигат дори до медикаменти. Но затова съм тук. Ами, все още приемам хора. Моля? Съмняват се в себе си. Може би като последен, един от последните съвети, защото винаги, когато съм гостувал, съм гледал да не занимавам хората със себе си, но в случая трябваше да ти разкажа личния Мандели ефект. Така че добавената стойност, мисля, че има и в този клип. Давахме доста добавена стойност. Има хора, които знаят много по темата, но ще се престрашат като мен да споделят в техните инфлуенсърски портали. А какво страшно има в това, бе? Ами защото веднага... Може би аз в момента го правя, че не знам какво е страшното. Ще те сложат. Хората мислят, има ток, няма ток. Левски, ЦСКА. Аз мол съм си от Левски, мол съм си от ЦСКА. Вие как бяхте в групата? Това е квентов фен. Вие в групата не беше ли един Левски, ЦСКА играл или нещо такова? Да, няма малко значение. Добре. Да. То искам да кажа, едното не изключва другото. Има контакти с по 2-3. Едната писта не изключва другата писта. Знаеш го в студиото. Така е. Какво искам да кажа? Какво иска да кажа автор? Искам да кажа да не бързате да бъдете черно-бели. Както Майкъл пее, Don't you black or white me, нема. Да. Че има много нюанси и всеки случай си уникален. Да, по една овца мога да съдиш по всички почти овце, но винаги има изключение. Точно това е част от нашето пътешествие и приключение. Та! Какво искаше наистина да каже автора? Самоиронизирайте се, това е най-големия щит. Дори не е нужно да си скъсвате ръце. Тези неща
искате ли не искате, те съществуват. Същността на материята и реалността чакат да бъдат открити. Великите географски открития, те първа предстоят. Ясно е, че не е жив Айнщайн. Смятам, че той, аз мисля, че той има друг вид умения, за да мога да направи нещо много открития. Яко за финал, напиши календар на майите. Ясно е, че го виж няма, защото яко... ако него го имаше, ще се опита врат, да го обясни припаднеш. По много готин начин. 2012-та, мисля, че при Черкезов го направих за първи път, беше голям бум в нова телевизия. Не мога, почти не мога да меш едно предане в нова телевизия, но всичко е канцелирано. Но това не е Мандела. Това не е Мандела, е брутал канцелиране. Сега, нещо, което пак Влади Мартинов откри. Брат, на кой ти прилича? Е, сти глупости, не мога да кажа. Сега Майкъл Джексън ще ми кажа. А, увеличи го. А, не, Айнщайн. Увеличи го. Така, какво означава? Това е каменния предане на Майкъл. Стига, това е приличаване. Оригинал да. Брат, какво означава Айнщайн? От немски. Не знам, не знам немски. Някой немско говоряш означава един камък. Ве, увеличи го, моля ти се. Айн със сигурност е камък. Штайн. Стон. И... като стон. Идва от стон, да. Не бе, просто си говорим за пътуване във времето. Стига. А това е бог на вятъра, ако не се лъжа. Така че твой Айнщайн може да е там. Увеличи го малко, ако позволя. А, добре, окей. Той си го увеличи после на постпродукция. Това прилича на Айнщайн. Да, как може да, да монтирате и най-известната снимка на Айнщайн с оплезения език. Да. Май е добро за финал.